Чудили ли сте се защо една валута изведнъж поскъпва или поевтинява след публикуването на икономически новини? Например, как едно изявление на председателя на Централна банка може за минути да разтърси валутния пазар? Ако отговорът е да, то вече се докосвате до същността на фундаменталния анализ. Темата на днешното видео. Защо е важно да разберем фундаменталния анализ? Разбирането на фундаменталния анализ е от решаващо значение. Независимо дали сте начинаещ или опитен трейдър, познаването на макроикономическите фактори ви дава реално предимство. Фундаменталният анализ помага да разберем защо пазарите се движат, не само как. Вместо да гледаме само графиките, обръщаме внимание на новините, икономическите данни и събитията, които стоят зад тези движения. Валутите отразяват здравето на икономиките. Затова е важно да умеем да четем тези сигнали. Какво е фундаментален анализ? Накратко, фундаменталният анализ е метод за прогнозиране на движението на валути чрез изучаване на икономическите новини и показатели. Представете си го като поглед зад кулисите на пазара. Вместо да следим единствено ценовата графика, анализираме факторите, които влияят на стойността на една валута. Тези фактори включват икономически индикатори, като БВП, инфлация, безработица, решения на централните банки, политически събития и дори неочаквани явления, като природни бедствия или глобални кризи. Фундаменталният анализ пита защо се движи пазарът и търси причините в реалния свят за търсенето и предлагането на валутите. Примери – икономически събития и влияние върху валутите. Нека разгледаме няколко примера за фундаментални фактори и как те влияят на валутния пазар. Повишение на лихвените проценти. Когато Централна банка, например Федералният резерв на САЩ, повиши основния лихвен процент, валутата на тази страна често поскъпва. Причината е, че по-високите лихви привличат чуждестранни инвестиции. Инвеститорите купуват съответната валута заради по-добрата доходност. Например, ако ФЕД внезапно повиши лихвите, доларът поскъпва спрямо другите валути. Данни за инфлацията. Инфлацията показва колко бързо растат цените. Ако новите данни сочат ускоряване на инфлацията, валутата може да отслабне, тъй като високата инфлация намалява покупателната й способност. Едновременно с това пазарът очаква реакция от Централната банка, повишаване на лихвите, за да овладее инфлацията. Например, при изненадващо висока инфлация в еврозоната, еврото първо поевтинява, после се засилва, ако се очаква ЕЦБ да повиши лихвите. Решения на централните банки и техните политики значително влияят на валутите. Те определят лихвите и предприемат мерки като печатане на пари или обратно затягане на паричната политика, например. Ако ЕЦБ обяви мащабно изкупуване на облигации, наливане на пари, еврото отслабва. Ако подсказва скорошно повишаване на лихвите, еврото поскъпва. Как трейдерите използват фундаменталния анализ? Трейдерите, които прилагат фундаментален анализ, постоянно следят новините и икономическия календар. Те анализират макроикономическите данни и се опитват да предвидят как пазарът ще реагира. Например, опитен валутен търговец може да има хипотеза преди заседание на Централна банка. Инфлацията е висока, затова очаквам банката да повиши лихвите. Ще купя тази валута предварително. В по-дългосрочен план, ако икономиката на дадена страна е в подем и показателите са стабилни, фундаменталните трейдери са по-склонни да купуват нейната валута. При признаци на отслабване или лоши новини, те може да заемат къса позиция, да продават срещу тази валута. Фундаментален срещу технически анализ, разликите накратко. Важно е да разграничим двата основни подхода – фундаментален и технически анализ. Докато фундаменталният анализ се фокусира върху новините, числата и причините зад пазарните движения, техническият анализ се вглежда в самите ценови графики и модели. С други думи, техническият анализ пита какво показва графиката, използвайки исторически данни, тренд линии, индикатори и формации на цената. От своя страна фундаменталният анализ пита защо се движи цената и търси отговора в икономическия и новинарския контекст. Накратко, техническият анализ показва какво и кога, а фундаменталният – защо. В заключение, фундаменталният анализ на валутните пазари е безценен инструмент за всеки трейдър, който иска да разбере дълбоките причини зад пазарните движения. Като следим икономическите новини, данни и решения, можем да предвидим тенденциите и да вземаме по-информирани решения. Помнете, валутите не се движат случайно. Зад всяко значимо движение стои конкретна причина. Надявам се, че успях да ви дам представа какво представлява фундаменталният анализ, защо е важен и как се използва на практика. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала за още подобни видеа. Споделете в коментарите дали използвате фундаментален анализ във вашата търговия и кой фактор според вас влияе най-много на валутите. Благодаря, че гледахте. До следващото видео.